Днес ще разгледаме тема сили. В предното видео се запознахме с основните понятия от строителната механика, като статиката, която изучава силите, приложени върху телата, които пораждат движение. Друго определение е, че статиката се занимава с преобразуването на силите и на системите сили в други еквивалентни на дадените, като определя условията за равновесие на телата. Или ни показва по какъв начин биха могли строителните конструкции да останат в покой. Както виждаме, тук е една голяма строителна конструкция. Нейното равновесие зависи от това дали всеки от нейните елементи също е в равновесие. Или външните напрежения или сили са равносилни на вътрешните, пораждащи се в самите елементи на конструкцията. По-просто казано, дали конструкцията ще може да оцелее на различни външни натоварвания. Силите са ни необходими, за да можем да преценим дали мостовата конструкция, която виждаме горе вляво, би могла да издържи на динамичното натоварване от превозни средства. Дали крана и по какъв начин би се съпротивлявал на външните натоварвания и каква тежест би могъл да понесе преди да се катурне напред. Каква трябва да е силата, с която локомотива да тегли влаковата композиция, така че да може да направи своя курс Дупница-София. И по какъв начин хидротехническото съоръжение ще се справи с напора на водата и няма да се разруши нейната конструкция. Какво представлява силата? Тя е механично взаимодействие. И можем да представим всяка сила с 4 нейни основни елемента. Изчертаваме една координатна система. И започваме да задаваме параметрите на силата. С приложна точка ще я кръстя А. Направление на силата. Което се задава с посочен ъгъл, най-често го кръщаваме алфа. Посока на силата, която задаваме с стрелка, и големината на силата. Големината на силата можем да изчислим лесно, знаейки втория закон на механиката. F е равно на масата по земното ускорение. И можем да зададем мерните единици, с които ще се изчисли това уравнение, или 1 нютон равен на 1 кг по 1 метър в секунда на квадрат. Сега ще разгледаме различните видове сили. Първите са линейни. От името още става ясно, че това са сили с общо направление, още наречено директриса от direction. Те могат да са с различни посоки, с различни големини и различни приложни точки, но ги обединява това, че са с еднаква директриса или линия на действие. Другия тип сили са съначални. Тези сили са с
направления, които се пресичат в една точка. Отново могат да не бъдат с обща приложна точка, могат да нямат еднаква големина, но се пресичат в някакъв момент в една точка. Тук е даден пример за такива съначални сили. Когато подредим, които може да илюстрираме като така наречения силов триъгълник. Противоположни са сили с общо направление, еднаква големина и противоположна посока. При полагането на такива противоположни сили, като натоварване върху едно тяло, то със сигурност ще остане в равновесие. Какво представлява понятието равнодействаща сила? Това е когато графично ще го покажем в момента и след малко ще го упражним. Имаме две сили със собствени големини и направления. Можем успоредно да зададем да изчертаем техните направления и там, където се пресичат всъщност F1 и F2, пресичайки се двете проекции на F1 и F2, можем да ги обединим с така наречената равнодействаща R. По този начин тук имаме така наречения силов триъгълник. Двете сили F1 и F2 се гонят, равнодействащата ги посреща. Следват въпроси, върху които сами може да поразсъждавате вкъщи. А сега продължавам напред. Редукция на сили с обща линия на действие. Ще изчертаем една обща линия на действие или обща директриса. И ще покажем трите сили F1 с големина 20 кН, F2 с големина 15 и F3 с противоположна посока и големина 10 кН. Когато решаваме такъв тип задачи графично, можем да зададем мащаб 1 см да е равен на 5 кН. Което какво значи? Отново ще подредим силите в една линия, за да видим графично какво ще се получи. Вие вкъщи можем точно с линийка и моливче да изчертаете графичното решение. Имаме F1, което е 20 кН или 4 см. F2 15 кН. Добавяме още 3 см
или 15 делено на 5. F3, което ще започне от крайната точка на F2. И ще е с дължина 2 см. И лесно можем да намерим равнодействащата от началото на първата сила до края на третата. Както казахме, силите се гонят, равнодействащата ги посреща. Съответно, равнодействащата тук от чертежа става ясно, че е равна на 5 см или е равна на 25 кН. Същата задача можем да решим аналитично. Абсолютно същия чертеж. С трите сили F1, която е 20 кН, F2 15 и F3 с противоположна посока и големина 10 кН. Равнодействащата е равна на сумата от трите сили. Приемаме положителна посока надясно. И събираме F1 плюс F2 минус F3. Получаваме равнодействаща равна на 25 кН. Важно нещо е да уточним кога имаме условия за равновесие. Когато равнодействащата на системата сили е равна на 0. Как би се получило това при задача като тази, която в момента решаваме? Можем върху същата директриса да зададем още една сила F4 с големина 25 кН. И равнодействащата ни да се получи равна на 0. Друго важно, което трябва да запомним, е, че при преместване на сила по нейното направление, всъщност равновесието в тялото се запазва. Имаме F1, действаща върху тялото. Същата F1 предвижваме по направлението и надолу с противоположна сила F3. Представете си, че издърпваме тази сила надолу с F3, а F2 е силата, която сме издърпали. Или F1 и F3 стават абсолютно еднакви сили. Противоположни сили. И това, което остава, е силата F2. Или отново, както намирахме сбора на сълинейните сили, равнодействащата е F1
плюс F2 минус F3 и равнодействащата се получава равна на F2. Как разлагаме една сила на нейните проекции върху X и Y? Имаме сила под дадено направление и всъщност, за да намерим нейната големина и самото направление, трябва да проектираме силата по хоризонталната и вертикалната й ос. Или обратното. Ако съберем нейното хоризонтално и нейното вертикално влияние върху тялото, то ние ще намерим равнодействащата или жълтата сила. С нейните хоризонтална и вертикална компонента. От математическа гледна точка, хоризонталната й компонента е равна на силата по косинус алфа, а вертикалната – силата по синус алфа. Ще се опитам да обясня това по лесен начин. Имаме Fx хоризонтална компонента и Fy вертикална компонента. Имаме посочен ъгъл алфа и всъщност това ни е достатъчно да разложим равнодействащата на двете сили. Мога да преместя компонентата Fy успоредно на първоначално дадената, за да изрисувам един ето такъв правоъгълен триъгълник. Ето го прави ъгъл, имаме алфа, имаме двете компоненти и равнодействащата, която отново повтаряме правилото, двете сили се гонят, равнодействащата ги посреща. В този триъгълник бихме могли да изразим синус алфа, като срещу лежащата на алфата Fy върху R. И косинус алфа, което е прилежащата Fx върху R. Гледайки отново, показвам ето този правоъгълен триъгълник. Сега се връщаме на нашите условия. Просто равнодействащата сме я назовали F в този случай. И веднага ще направим един пример. Да се определят знаците и големините на проекциите на силата F 12 кН, алфа 120 градуса. Изчертавам координатна система XY. И веднага мога да уточня направлението на силата. Посочният ъгъл алфа се изменя положително спрямо плюс хикс. Или тръгваме винаги ето от тази положителна координата. Плюс хикс, алфа е равно на 120, F е с големина 12 кН. Остава да заместим в предходните формули. Синус алфа е равно на Fy върху F.
Косинус алфа е равно на f хикс върху f. Следователно, fy е равно на синус алфа по f. f хикс е равно на косинус алфа по f. Или тук е равно на синус от 120 по 12. Косинус от 120 по 12. Получаваме (10,39 кН) и минус 6 кН. Този тип задачи ще ни бъде много полезен до края на учебната година. Сега ви оставям да се пробвате сами, да решите тези 4 примера и ви желая приятно учене.